Его! Байнара! Майка ти да имам мръсна! Павка, и ти го излезе кад мен. И ти го излезе. И ти излезе от релси. Снука! Това е елементарно, човек. Трябва да дойде с засилка. С инерция. Ама той е тук коловоза. А? Трябва да целиш коловоза да минеш с инерция. Аз там го изтървам. И аз. Бягай. Ще идва... А, той... Кой е то? С Роската. А, не бе. То с Йонко. Айде, Йонко! Давай! Давай! Измори ли се? Не знам къде съм. Виж, Росен. Аре, тапо! Там направо. Чакай! Как да го върна? Брат, назад. Назад. Аз ти боли тук излеза. Не, дай назад. Елементарно бе, тук трета, четвърта караш, не бе? Давай! Давай! Чай, ще дойде там. Чакай! Чай, че обръщаме. Запали го, Роска. Що го тикаш нагоре? Да. Чакай. Не си ме снимал, бе? Не. Не, как ще снимай, това ти си? Виж гадните сцени. Че кое им е гадното, бе? Те са най-интересни. Давай! Я се пази, че той Венко ще минал тук. А, да, той Венко ще кара от тук. Роска, Давайте и вари напред. ела тук. А мога да се скрия аз. О, да. Давай, ти ми красиво. Оп. Не мога да се види от драките. Чай, че Теодор. Давай. Теодоре! Чакай. Теодоре, давай! Чай, Теодор само. Чакай. Теодор, къде мина? Отде си пожелай. Тук. Изтърва го. Майка му шеба. Отивам да го пробвам.